110 млади художници от област Враца имаха възможност да творят в рамките на четвъртото издание на пленерния конкурс «Ботевска работилница». Инициативата е част от програмата на Ботевидни 2019 и се организира съвместно със Средно училище Христо Ботев, което бе и домакин на творците. С всяка изминала година интересът към конкурса постоянно расте, категорични са организаторите. А равносметката за тази годишното издание направи преподавателят по изобразително изкуство, художникът Явор Венчев. Нашите деца, вдъхновени от примера на Ботев, от невероятното ни културно-историческо наследство, от емблематичните места в града ни, както и от поетичното наследство на поета-революционер, сътвориха прекрасни произведения, 110 на брой, които ни показаха, че са достойни приемници и пазители на Ботевият завет. Творбите на участниците бяха оценявани от жури с председател художникът Красимир Ангелов. И не лека беше задачата на журито да направи оценка. И оценката е направена само за да се спази конкурсния принцип. А иначе всички вие се справихте блестящо, чудесно. Във всички творби има ботевския дух, а да твориш за Ботев е безкрайно трудно. Връчените по време на церемонията отличия бяха в 4 възрастови групи в 2 раздела – графика и живопис. За първи път участниците имаха възможност да работят и по плакат върху тема, зададена от организаторите. Сред призьорите бе и петокласничката Владислава Искренова от Средно училище Христо Ботев във Враца, за която участието е било от особено значение. Вдъхновение да продължавам да правя това, което обичам, защото аз наистина много обичам да рисувам и това мисля, че още повече ще ме нахъсва, така да се каже, за напред. Носител на голямата награда на кмета на община Враца от четвъртото издание на пленерния конкурс Ботевска работилница стана деветокласничката от профилираната природо-математическа гимназия Елица Иванова. Тя впечатли журито с нетрадиционната си творба, пресъздаваща част от Ботевата поема Хаджи Димитър. Ето какво сподели тя, защо е решила да се представи именно по този начин. Това ми се струваше като най-интересни моменти, тъй като аз обичам да изобразявам по-фантастични неща. Не исках да се спра на портрет на Ботев или на, да речем, сграда, тъй като и архитектурата и като цяло рисуването на пейзажи и сгради не ми е най-силната част. Затова реших да се спра на нещо, което на мен ще ми хареса и знам, че мога да изправя добре в него. А младите художници пожелаха на останалите участници. Пожелавам на всички да се занимават с това, което обичат и да влагат цялото в сърце и душа, защо ще се отплати. На всички участници, да, дори не са получили награда, няма значение. Всички виждаме тук красивите рисунки. Важното е да продължават, защото ако не си се провалил, значи не си се опитва достатъчно.